Ники, благодаря ти. Прогнозата за деня щеше да е хубава, ако можеше да е хубава и следващата новина, но, уви, пореден трагичен инцидент на пътя. 15-годишно момче загуби живота си, след като беше пометено на пешеходна пътека в София от шофьор, не е изненадващо вероятно за вас, с над 2 промила алкохол в кръвта. От мястото на инцидента Илияна Шишкова включваме сега. Здравей! Здравейте, защото няма как да кажем добро утро днес. Това е пешеходната пътека, на която се е разиграл фаталният инцидент. Бързам да кажа, че към този час официална информация от МВР няма. Това, което обаче успяхме да разберем според наши източници, че инцидентът се случва малко след 22 часа с нощи, когато на тази пешеходна пътека се опитва да пресече 15-годишно дете. Минава шофьор. Блъска го, чува се тъп удар, казват част от свидетелите, след което тялото е влачено няколко метра и в този час има остатъци от следите. Това, което успяхме също да разберем, че на поне 100 метра след мястото на катастрофата, шофьорът спира. И се оказва, че вероятно в колата заедно с него са били съпругата му и дете. Не знам дали се опитал да окаже първа помощ, но тестът на място показва над 2 промила алкохол. Дали това е така, ще се установи с кръвна проба. Това, което знаем, е, че шофьорът е задържан на мястото. Тук, разбира се, тъй като това е част от пешеходна зона, има заведения, част от хората, които са били клиенти на тези заведения, са видели инцидента. Те вече са разпитани. Сега остава само институциите МВР да даде повече информация, за да разберем всъщност какво точно се е случило. Но нека все пак да видим и какво разказаха пред нова част от свидетелите на този свиреп инцидент. Разбрах, че човека се е засилил преди пешеходната пътека, за да мине преди детето. Съответно го отнесъл със 70. Това разбрах. Откъде има тази информация, че тук бил със 70? От очевидци. Еми, най-вероятно е бил със 100, защото обувките на детето остане на пешеходната пътека. То е и за тяло. Нещо повече за детето, откъде и някъде, на колко години? На 15. Разбрах, че само. Какво, направиха ли проба на шофьора? Да, колкото разбрах, това разбирам от хора, нямам представа официална информация. 2,4 промила. Добре, но искате да кажете, че той се е засилил преди да... Да, той се е засилил, за да мине преди пешеходец. На пешеходната пътека. И вътре в колата имаше жена му и детето му, които седяха и гледаха мъртвото момче с детето на колата. След това вероятно е бил задържан. Да, той е спрял някъде малко по-нагоре. Аз дойдох, той вече беше спрял, смисъл вече беше свършил. Шофьорът се е движил в посока от спортната палата към улица Раковски. Това, което отново по неофициална информация знаем, че е на 36 години. Илияна Шишкова, благодаря ти. Сега ще търсим и мнението на институциите. Искам само да кажа, че аз много често минавам точно от този участък и винаги ми е правило впечатление колко бързо шофират хората там, въпреки че пътникопотока е наистина огромен, защото това е много централно място в центъра на столицата. Така че дано да си вземем поука и от поредния тежък инцидент. Защо все така се получава, че трябва нещо лошо да се случи, за да мислим как шофираме. Сега ще си говорим с главния инспектор Марио Киричков от Столична дирекция на вътрешните работи, сектор криминална полиция. Здравейте, надявам се, се чуваме добре. Здравейте. За съжаление, не може да си кажем добро утро. Това, което можем да кажем за инцидента, същия е възникнал около 21.17 часа в района на кръстовището на улица Георги Сава Раковски и улица Цар Иван Шишман. Вие бяхте вчера на място на инцидента. Какво заварихте там? На място на инцидента е установен от екипите, които са пристигнали на място незабавно, водача на лек автомобил, като в последствие на същия му е извършена проба за употреба на алкохол, която отчева положителен резултат от 2,08 промила алкохол в излишния въздух. Сам ли е бил шофьора в автомобила? С него има лице от женски пол, който се е возил в автомобила. Има ли други пострадали, освен на момчето, което е загубило живота си? Не, няма други пострадали. Също така трябва да допълним, че на водача е направена и проба за наркотични вещества, която е отрицателна. Взети са кръвни проби за изследване,
и които в последствие ще след експертизата ще бъдат предоставени резултатите. Вие сте били на място на инцидента. Можем ли да направим една хипотеза? Каква е била причината? Действително ли така, както каза очевидката преди малко, че той се е засилил, за да мине преди пешеходеца, но не е преценил скоростта и е помел детето? Каква е причината според вас? Ами, без експертиза за движението на автомобила по наличните видеозаписи няма как да дадем категорично мнение, но по-скоро управлението на автомобила. Ало? Получи се информация, че колата е спряла 300 метра след пешеходната пътека. Може ли да го потвърдите и за какво би било знак това, ако това е истина? Ами това ще е вече обект на последващи експертизи, които ще установят скоростта на движение на автомобила. Но това, което на място можем да кажем, е, че управлението на автомобила е по-скоро неадекватно. По-скоро неадекватно. Според вас имате опит в тази сфера. Опитал ли се той да натисне спирачката и да спре на пешеходната пътека или въобще не е имал адекватни реакции, за да може да извърши това? Ами по-скоро не е имал адекватни реакции. Кога очаквате да излезе кръвната проба? Кога можем да предполагаме, че ще има по-пълна картина на това, което се е случило там и на състоянието на човека? До дни ще имаме резултат от кръвните тестове. Заловен ли е извършителя без проблеми? Опитал ли се да избяга от мястото на престъплението? Служителите на МВР, пристигнали на мястото, са реагирали изключително бързо. Така че водачът е задържан на място. Но опитал ли се да избяга? По-скоро не. По-скоро не. Опитал ли се под някаква форма да помогне на детето, да му окаже първа помощ? Нямаме такава информация към момента. Кога са пристигнали медицинските екипи и имало ли е шанс за спасяване на живота на 15-годишното момче? Както екипите на МВР, така и екипите на спешна помощ са пристигнали на място в адекватно време, но служителите от Центъра за спешна медицинска помощ са констатирали смъртта на пешеходеца. Какво ви разказа извършителят на този инцидент? Какво ви каза след като е бил задържан? Ами, при разговорите с него, това, което той обяснява, са по-скоро нелепи обяснения. Това на каква мисъл ви води? Ами, няма как да в това състояние да можем да кажем какво му е било в главата на водача в момента на възникване на произшествието. Получихме неофициална информация, че извършителят на това престъпление е имал преди това скандал с жена си. Вследствие на афект е извършил, е карал с много висока скорост. Бихте ли могли да потвърдите тази хипотеза? Ами това са само хипотези. Както казах, по-скоро можем да се опрем на това, което се вижда, че управлението на автомобила е неадекватно. Но правилно ви разбирам, че дамата, която пътувала с негов автомобил, не е била неговата съпруга и че вътре не е било и тяхното дете. Ами това, което можем да кажем, че в автомобила е имало лице от женски пол. Лице от женски? Отношенията... Да. Вие можете ли на финал на нашия разговор да направите едно грубо предположение с каква скорост е шофирал този човек? Защото знаем, че това е един участък, каза го и по-рано, в който има страшно много хора. Т.е. не мога да си представя колко бързо трябва да се движиш, за да можеш да убиеш човек на място точно там. Ами това е обект на експертизи, които ще го кажат категорично това нещо. Каквото и в момента да кажем, ще е чиста спекулация. Има ли е предишни провинения, задържания? Лицето има изготвени фишове за нарушение на закон за движение по пътищата, които са 4 на брой, но не са за нарушения, които са застрашаващи управлението на автомобила. А конкретно този участък от вашия опит, можете ли да кажете, че е място, където често се случват подобни инциденти или това е по-скоро прецедент според вас?
Ами на конкретното място нямаме информация за други такива настъпили инциденти в близък период от време. Благодаря ви много за информацията, която получихме от вас. Главен инспектор Марио Киричков от Столичната дирекция на вътрешните работи. За съжаление, започваме поредния ден с поредната информация за поредния тежък инцидент, в който едно невръсно 15-годишно момче губи живота си. Ще следим тази тема и по-нататък в предаването.